This is going to be an improvisational 20-something performance in Bulgarian. It's something that I've been doing in the last 5 years in Sofia, and I started back in 2008 and was doing different underground places and also theaters, because I felt that it's not enough just to write and print your works in newspapers or magazines or books or whatever, but you need to face your audience and stand behind your words with your whole body. Thank you for coming. Езикът пълен с отрова е езикът, който лекува. Два двойни езика взаимно се унищожават. Съскът лед. Съскът студ. Студ, с който може да се каже всичко. Студ и думи, които сами унищожават себе си. Въдиците са хвърлени, но няма думи, които да се хванат. Мрежите са пълни с мълчание. Рибешкото ми око се върти на 360 градуса. Духът е в думите. Думите са в писмото. А писмото е бутилката. Намисли си три желания, докато корабът пътува от сърцето до далака, през възпаления и бури, острови и органи, покрай бреговете на белия дроб и сред чудовищата на коремната кухина. Макар тялото да не е кръгло и котвата да беше спусната на друго грешно място. Там е новият свят, където няма език и нещата нямат имена. Там е морската болест, която те кара да пишеш. Там е сплинът, от който извира духът. Въдиците се хвърлят, но няма думи, които да се хванат. Мрежите са пълни с мълчание. Рибешкото ми око се върти на 360 градуса.
кара и раздвоеният език по всички неми ръбове на мидата. Накара я да се разтвори, да изпусне дълбочините на звука. Безценни са нещата, които ще излязат. Русалките, които са изгубили гласовете си, за да проходят. Безценни. Поетите, които са изгубили земята под краката си, за да проговорят. Безценни. Крехка е перлата на слуха, която чака да бъде похитена. Чуваш ли дъното? Чуваш ли морето? Чуваш ли проблясващите скъпоценности на бездната? Рапаните записват всичко като черни кутии. Чакат да бъдат прослушани. Надавам ухо. Приемам. Предавам. Приемам. Предавам. Записвай всичко, което чуеш. Записвай всичко. Гласовете на русалки и гласовете на поетите. Те идват с по две цепнатини на место на сове, като пещери пълни с змийски гнезда, яйца, от които ще се излюпи бъдеще. Телата, които ги очакват, са фабрично сгрешени. Косите им са сплетени в плитка. Ръцете са една за друга закопчани и все пак какво отчуждение. Наистина. Какво отчуждение. И как ще излязат от тези изначално сбъркани дрехи, освен да влязат в скалите, където може да се разпознае нечий нос, нечий профил, нечие осъзнаване. Друг е мирисът на допир, мирисът на близост. Човекът хамелеон. Не можеш да го видиш, но той се приближава. Променя цвета си спрямо средата. Слива се с околни и кожата му тихо свети. Ето го, човекът хамелеон. Незабелязан, без лице, белязан от всички цветове. Крадец на мисли и усещания, на чувства и на нерви, на депресии и оргазми. Ето го, човекът хамелеон. Тялото му има книжна крехкост. Ръцете му са две навити страници. Лицето му е изградено от цитати. Разпада се с годините и пожълтява, а усмивката му е усмивката на някой друг. Ето го, човекът хамелеон. Ето го. Ето го.
Ето го. Всички пътища водят. В неделя, обут с един ботуш, отпътувам с лъжица и с вилица. Завързан с веригите за бавно хранене, Рим е седем хълма, паста в чиния. Канелони, талиателе, равиоли, пенне, петучини, ригатони, лазаня. Седем хълма паста, опръскани с синьо сирене и кръв. С фонтани болонезе, с акведукти песто, с дехтинени реки, с моцарелени площади, с пармезанени сгради, с статуи от чесън, с древен форум от прошуто, с маслинени куполи на катедрали от бекон, с Ватикана, халюциногенна, отровна, радиоактивна гъба. В центъра на Рим макаронени пипала пълзят из улиците на града. Аз обхождам площадите, колоните и сградите, Свети Петър, храмът на Минерва, сенатът, форумът и пантеонът, и набождам всички кардинали като каптерси на върха на вилицата си. После хрускам шум на цялото християнско воинство, дъвча епископи, отци, папеси, папи, антихристи, и с пълни с спагети остана истината, шепна. Това е философия на храненето. Пийте вино, пишете библии, и като няма хляб и зрелища, яжте Рим. Черна сестра, твоите черни листа плачат сълзите ми бавно и горко, повтарят моята жалба и вопъл и зов. Де е той? Ден и нощ без покой.
покой, аз годиря напред и отивам напред през света с разбрани нозе и безмощ, душата дълбоко в нощта. Ден и нощ без покой, години без чети, без брой, де е той? И надава студен съкрушителен вой, зимният вятър в каменено ридание и в мрака на скръп без страдания изчезва далеч на земята. Слънцето в пещери слепи, убива го. Страшни нощи без лъч и звезда той възкръсва и гази в кръвта на кръстопътища, сплетени в ниски поля. Моята болка настига го. Призрак без плът, червеното убийство и черен от мъртва мъгла. Той влиза в съня ми страшен и чужд, преди да се съмне и хвърля пред моите нозе кървави ризи и черни глави. Вече нямам лице. Вече нямам очи. О, гора, моя черна сестра. И пътят пред мене се вие в горчиво видло от мъртвешка зора. Изпълзяват, пропълзяват и ще. Изпълзяват, пропълзяват, пропълзяват и ще. Изпълзяват.